Отивам на страницата за плащане на международната система uCash. На тази страница ще платя с моя uCash код. Тук се вижда в каква валута съм избрал да платя и каква е сумата. Сега остава да въведа и две неща от бележката на моя uCash код. В първото поле попълвам 19-цифрения uCash код. Задължително попълвам всичките 19 цифри без разстояние. В следващото поле попълвам сумата на кода от бележката. Пиша само две цифри – 20, без десетични точки или запетаи. Има и поле за електронната ми поща. То не е задължително, затова ще го прескоча. Остава само да попълня полето с кода за сигурност. Кодът е написан в картинката, а аз го преписвам в жълтия правоъгълник. Накрая цъквам квадратчето под кода за сигурност, за да се съглася с общите условия на uCash и натискам бутона Pay Now за плащане тук в долния десен ъгъл. Следващата страница ми показва, че съм платил успешно и виждам данните на плащането. Показано е, че плащането е прието, accepted, валутата и сумата, която съм платил. Аз обикновено си разпечатвам тази страница, за да имам разписка за себе си. За да продължа, натискам червения бутон в долния десен ъгъл на страницата. Показва се страница, която потвърждава направеното плащане и ми казва, че след 10 секунди ще бъда върнат на cashwave.bg. Ето, системата ме върна на финалната страница. Тук мога да видя, че съм купил успешно ваучер и отново данните на получателя и сумата, която ще получи в български левове. Пробвай и ти на cashwave.bg.